Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, like 3-6. Now I'm feeling so fly, like a G6. Здравейте и добре дошли в шести епизод. Така. Направих си снежен човек. И аз направихме си снежен човек. О, фак. Това не знаех, че е сноу. Не бе! За какво го направи? Кое? Това. Защото не искам да слагаш моя сновка. Окей, аре да ходим към друга планета. Добре, само да направя още един снежен човек да си имаме сноу. Абе. Не, на мене аз си поставя за цел да си направи го. Няма начин. Да, не се притеснявай, ще направиш го. Много скоро даже. It's gonna be. Си да спял. Не мога да се запра. Другия ще живее тук. Така. Това ще е някакво огромно игло. Готов си. Да, готов съм. Аре да тръгна искаш. Искаш тръгна. Аре, чай да оставя нещата. Само че. Пам-пам-пам. Аре, тия мелан сиц, значи много ме дразни. Между другото ще взема 8 мелана да се хапвам по път. Компаса няма ми трябва. Стой всичко, аз сега всичко What the fuck? Кога е запълнил всички честове? Сложих от тук до фермичката, сложих друго. Добре, аре яш малко такова. Гъс. Леко е. Аре ходим. Мислих си, че го сгазаме. Аре. Значи един по един да не се бутаме, ако обичаш, защото не ми се мре. Тук има диаманти, бе. Не купай ги, бе. Има и... Чай сега. Няма чест. Но защо? Защо е влоги? Защо? Защото е влоги MLG. Yes. He's a dude. Не, човек много макив. Значи, това е, много макив този Adventure Map. Тук има редстон система. Левара. Ако не можеш да се справиш с зомбитата, дръпни левара. Чакай, къде си? Тук съм, ехо. За тебе, бе. Ние ще дърпам левара. Ела тук. Къде си? Ела тук гледаш. Качи се горе, бе. Аз съм на друго място, на друга планета, ела. Къде си? Ето ма, бе. Ама това е друг дънжън, той има още един тук долу. Погледни. Чакай. Гледай сега. Тън. Молята, не искам да... Дръпнах левара. Чай ще се отдръпна. Падна ли? Да! Падна ли? Да. О, майка ти. Влизай в сървъра, падаме и умираме. Сега трябва да пиша много бързо гейм мод сапчето, човек. Ти си виновен. Защо е? Лъга е. Нищо е, брато. Ако не успея да напиша гейм мод сапчето, аз без санях кой знае колко неща в мене, освен диамантен опата, диамантен шлем. Ама заради един човек, който дръпна един левър, изгубих ги. Чакай. Успях! Не! Стой! Ти си виновен. Кой ти пука, бе, брато? Не ми пука, ама... Това е чара на самия мап. Не я знам, как се... Изфърчах! Пам-пара-пара, пам-пара-пара, пити-пити-пи-пум. Сега си махни гейм мода. Само до една гъба не сме стигнали. Сега ще се фърля от 100 метра. Гледаш? Чакай, не. О, от високо е много як мапа.
Абе, човек! Не дей. Не дей, моля те. Не дей, моля те. Умрях. Мизъкам се. Заради тебе си изгубихме нещата, ти си виновен за всичко. Да, съм виновен за световната криза, съм виновен, бе. Окей, имаме още няколко планети да посетим. Между другото, дай да ходим в оная там, дете е дънджана. Добър ден! Айде. Не, няма, чакай. Що? Заради тебе нито броя имаме, нито нищо. Ама аз ще Голяма работа, не спалваш обаче нищо. Няма да се спалваме, в момента си. Пази са. Звънят ми и спра клипа на пауза, идвам след малко. И тук сме отново. И заради един човек, който в момента гледа ми е за... Гледай, ето за тебе. Колко мило. Благодаря. Чак сега. Имаш ли меч? Знаеш какво ще направя сега? Имаш меч. Ще те отвратя. Вече не си Соня скинтеч. Вземи ябълки, тя ще взема тиквите. А не тиквите, ами войната. Аре да брато, ще ги смачкаме като нищо тези зомбита там. Знаеш какво ще направя? Да, знам, чакай. Омага. Заповядай. Как са фърли. Изгубих лопатата, реч. Омага, човек. Много са празните с честни, че фърляте с това. Аре, ходим да ги пукаме. Чай се оставя диамантената кирка и лопата, които са лично мои. И да ходим да ги пукаме тия негодници. Аре да ходим. Аз отивам. Отиваш ли? Аре. Не знам, че в оня там, дето го взриви, можеше да има чест. Голям празен врато, бе. Абе, това е якото, бе, да има екшън, бе. Иначе тъпо е така да играем. В смисъл, все едно, не знам. Брато! О, майко! Как се справим, бе? Брато той има само от зомбита, няма много скелет. Има само един скелет. О, май гад. Аз съм баямо, бе. Аре, скача, бе, ле. На Спарта. 3, 2, Едно. Спарта! Яш ябълки, ако имаш, не. Чай да пребия скелета, че ма не е докъде има. Имаш ли ябълки? Ям дини. Опитвай се да чупиш, аз се опитам да ги изкъртя. Няма да оставим меч. Сложих една факла. Намалих малко спаун рейта. Не, чакай, трябва да я сложа върху спаунера, ако това сложи. Добраш ли се? Не. Чупи, бързо! Умирам! Ети ябълка, бързо! Ети ябълка, бе! Чакай, отивам се напълня. Взех ти я, дадох ти я, аз взех ти я. О май гад! Дай, потейто! Аз им викам потато. Аре, бе, негодни! Магай са! Бики, бързо! Ети ябълка, бързо яш! Чупи, аре, бе! Рад чупим го с меч, имаш ли кирка или нещо доста? Да, чупе го. Бързо. Така. Гай, зомби, бе! Чупи. Fuck it, suck it. На половин сърчице съм, брато. Да, яш ябълка, бързо, ето! Яш, брат! Не, брато! Аз имам... Спасих ти живота, яш! Eat, о май гад! Зомби! Чакай. Тук има още един спаунър, бе. Eat! Yes! Охо, 2 даймонд блокчета ли е? Това е яко. 4, аз ги взех 4. Дай, взимай. Той изкъртихме ги, успяхме. Ние успяхме, ladies and gentlemen! Сега като първите цигани пак да оберем дърта. Да. Аз
се махам. И аз изчезвам. Време е. Дано не те бъс. Не, ние бъсе влоги. Както виждаш, успяхме. О, мъка. О, не. Скелет на хуй. What как се справя с всички тя една. Да, бе, и аз съм тъй. Но се справихме, защото сме... MLG-та. Да, и аз си помислих. Имаме за награда тортичка, трябва да се почерпим. Ма като за начало почти да спринтиш яко, за да си изхабим гладе, после да се почерпим с торта. Ма чакай, още не сме минали навсякъде, смисъл не сме. Да, прав си. Не мога да Добре, повярвам, че това има- за 6 епизода успяхме да стигнем до тук. Това е седмия, да, между другото на 3 планети не сме отишли, на 3 такива. Спок ще идем, чай. Пак ще да падна, майко чик, направо ми трепна сърцето. Не, брато, имаме 4 блокчета диаманти, какво ще кажеш? Дай напреги на диаманти. 4 по 9, охо, мале. Ох, котио. Ох, котио. 36 диаманта, нали не стигат? Да, Дай направим диамантени гащи. Ми направи. Диамантени гащи? Окей. Окей, само да намеря орбенче къде беше. Ето тук. Hell yeah. Ето ти диамантени гащи. Ето ти диамантени гащи, откъде? Благодаря ти. Си жив и здрав. И общо Аз стигам си... до тази кула от Glowstone да ви какво представлява. Тук има диамант. Ама те вече не ни трябват. Охо, тук има водица. Тук тече вода, което е доста интересно. Аз ще отида до една дърт планета. Аз се давя. О, фък, не. Бъди готов да ма телепортнеш сега след малко. Ако... Телепортни ма. Що е костада? Ще да се отдавих се по-точно. На 3-4 сърца са. Дай, бъди готов да ме телепортнеш. Чакай сега. Чао. Не знаеш, че трябва да напишеш сапчето е спектър, не е спектър сапчето. Да, е знам. Защото да напишеш спектър сапчето и двамата да стъкнем да не мога излезем, човек. Аре, влизай. Благодаря. Да си жив и здрав. Благодаря ти. Човек, в какво се отдавя, бе? Ти си бати негъра. Този епизод ще е по-дълъг, защото ще е последният епизод. Да, така изглежда последният ще е. И... беше уникален мап. Уникален мап. О, ма гъб, не Чай вземи. да се... Йей! Какво имаш в Слайм Голстон? Балls. А? Какво имаш в Голстона? Нищо. Просто водица. Дай, ти се отдай вътре, не ми кай молата. Я! Чай сега аз имам... О, леко, ще се убим. Моля та. Yes! Да, ако паднем точно накрая, представи си. Дай, ще е мизерщина. Така, да видим какво пише. Усмивка. Кукито! Трябваше да събереш 2 стака куки. Кукис! Сега, като съберем 2 стака куки, ще се почерпим накрая. Ма ти изяди едно куки. Карай! Вярно е! Ойга! То е. Аз имам 60-54, ти колко имаш? Аз имам един път по 41. Какво? Чакай. Върни са. Омага, съжалявам, не се сдържах, но може са да изям едно куки, умирах от глад. Добре, човек, аз в момента в себе си. Чао, стиги в чест на всички.
Окей, чай да разчистя място. Не бе, то там те съм ги стакнал, смисъл, съм ги сложил. Аре бе. Ние сме събрали повече. Yes, аре се черпим. Бързо, Айде. спринти да си изхъбиш това. Тук тортички, мортички, храбрика. Пържоли, всичко ще се натъпчим като прасенца. Чакай. О, празна купичка. Окей, мапа. Така като погледнеш, човек, не ти ли изгледа, че не направили свръх много? Да, е. Аре, Обаче- хаби са, е глад. Ще да се фърля. Супер. Ние се събрахме повече от 2 стака. Само до една гъба не стигнахме. Тук ще стигнахме. Какво пише на табелата? Виж. Над тебе. Над тебе. Пак чест. Няма чест. Няма чест, лъж ма. Влоги. Защо бе? Уху, Ела спринти заедно с мен. Традан. Така, сега трябва да се черпим, ама... Все още нямам глад. Имам, имам. Иначе би трябвало да изядем всичко. Аз ще направя Golden Apples, между другото. Имаме Golden Apples. Аз ще направя още. Я. Ях, бе, човек, умрях от яд, брато. Как се правиш зад на ябълка, бе? С блокчета диаманти отстрани. Блокчета диаманти. Да. Диаманти. Не диаманти, ами голд. Да, златна ябълка се прави с диаманти, бе. Това е най-новото, бе. Се забравям как се правиха тия. Между другото, сега ще си спална. Познайте какво ще си спална. Не е без спално, бе. Човек, вече сме свършили мапа. Пак не дей. Няма да си спална TNT спокойно. Пак не дей. Ще си спална сноу. Добре да си направиш тъпото иглу, нали? Да. Добре. Гордея с теб. Сори, Влог, че имаш малко такива простоти. Смисъл, телепортирахме се, обаче то просто... Нямаш как. Да. Щяхме да пукнем иначе. Да. Добре, тази тъпа ябълка! Колко блокчета голд трябва? Много. Мисъл, около нея по едно блокче голд. Един вид 8. Да. Имам златна ябълка, остават още 27. Отказвам се. Аре, хабиса, бе, глад. Чай, сега ще се отдавя. Джик, яш ротен флеш. Не, гори ни къщата! Къщата ни, аз горя! Къщата не гори, аз горя! Не, водица, трябва ми водица. Yes. Ти си виновен! Ще да кажа... Аз съм виновен за целия свят, бе. Не. Това е много лошо. Сега знаеш какво ще направя? Ще спържа в лава. Не дей, чакай само да направиш. Искам да се запаля сам. Не, аз съм аз съм горещ. Аз се запалих. Не! Аре бе, глад! Хаби се на... изхаби се едно глад. Половин глад. Окей. Сега да се почерпим по едно куки. Поне едно куки да изядем. Да се почерпим. Къде си, бе? Чакай. Омага! Идва, дам едно куки да се почерпим. Yes! Що сядна от диня, бе? Не съм сяднал. Без да искам явно. Какво трябва да е това? Жалко знаме на България. Това е българския полюс! Уху! Бялото не трябваше ли да е отдолу? Не, да, така се. Гребе, човек. Ей ти едно куки. Глей са. Нещо епично. Сапчо! Да живее културата!
Добре, много се радвам, че го минахме този мап. Беше изключително Як. интересно и забавно и беше супер як. И сега, наистина, за да живее културата, ще се наложи и аз да се хвърля. Чакай, първо аз да се респална някъде на... Съжалявам, клипа спря! И сега, наистина, двамата ще се хвърлим едновременно, плюскайки диня. Да се хванем за ръце. Не може. Чакай, аз ще се запаля. Чакай. Ама, той за кого бутна? Аре, бързо! Аре, ти се изпържих, бе! Аре, бързо, чакай! Аре! Аре, бързо! Аз се изгасих. Няма значение, първаме са на 3. 1, 2, 3! Къде падай? Йей! И това беше последния епизод на един от най-яките Adventure мапове, които съм играл. И наистина беше изключително забавно и интересно. Гордея се с този мап. Браво, влоги, страхотна работа. Да. Наистина, много хора трябва да играят този мап, наистина е изключително забавен. Да, и ако си го правил сам, това е вече бати. Супер. Да, супер е. Да. Какво мога да кажа повече? Чао. Просто не искам да го кажа. Така, следващия път.